Здравейте, банда! В днешното видео ще разгледаме два от най-търсените модела, а именно Kukirin G2 Master и Kukirin G4. Ще дадем лично мнение за двата модела. Гледайте! А сега да видим как пристигат тротинетките и какво получавате в кашона. Първо ще разгледаме Kukirin G4. В този НССР ще откриете опътването на тротинетката, комплект за сглобяване, в който включва болтове и шестограм. Опътването може да ви послужи за възникнала евентуална грешка на дисплея или за това как да сглобите тротинетката си. G4 разполага и с заден калник, който трябва да монтирате. Той се захваща с два болта от двете му страни. Комплекта има и зарядно устройство, което зарежда тротинетката до 67,2 волта. То е 2 ампера и има LED индикация, която светва в зелено при напълно заредена батерия. Следва да сглобим кормилото на тротинетката, но преди това трябва да го изправим и да премахнем предпазният найлон. След това просто нанижете кормилото на кормилният прът и стегнете двата болта от двете страни на кормилото. А сега да видим как пристига и Kukirin G2 Master. В комплекта ще откриете допълнителна защита под формата на това устройство, което заключва дискът на тротинетката. Откриваме още зарядното устройство, което е 52 волта и зарежда до 58,8 волта. То също има LED индикация, която светва в зелено при напълно заредена батерия. G2 Master разполага и с малка помпа, която служи за донапомпване на гумите при получаване на тротинетката. В това малко НССРче се намира шестограмът, с който се сглобява тротинетката. Както при всяка тротинетка и при тази имаме книжка с инструкции. За да сглобим Kukirin G2 Master трябва да хванем лапата с тези 4 болта. Има 2 отзад и 2 отпред. И какво сравнение ще бъде, ако не измерим ширината на кормилото? Kukirin G2 Master е с кормило, което е 60 см, а Kukirin G4 е с кормило с ширина 67 см. Определено се усеща разлика в кормилата на двете тротинетки. Kukirin се стартира директно от бутона за включване. От дясната страна имаме бутон за включване, който също служи и за смяна на скоростите, които са 3 на брой. В горната част имаме бутон DS, който пуска и спира предния двигател. От дясната страна се намира и палецът за подаване на газ. В лявата част е бутонът, който пуска фара. Хубавото е, че има LED индикация на дисплея, която показва, че фарът е включен. Под този бутон ще видите бутонът за мигачите, а най-отдолу е бутонът за клаксона. Нещо, което ми харесва в Kukirin G2 Master е самият дисплей, който е подвижен и е видим дори на ярка слънчева светлина. В долната дясна част на дисплея ще откриете общият километраж и временният километраж на тротинетката. В долната лява част ще видите индикаторът за батерията, а над него волтажът на батерията. По средата е километражът, който отчита с колко километра карате. А сега да видим как стартира Kukirin G4. За да го стартирате, трябва да използвате ключ. След поставянето и завъртането на ключа, стартирате тротинетката от бутонът за включване. При еднократно натискане на бутонът за включване можете да стартирате фара.
Ако натиснете последователно два пъти бутонът за включване, можете да смените режимите на тротинетката, които са 3 на брой. G4 също разполага с индикатор за батерията, общ километраж и километраж, който показва с колко карате. Също така можете да пускате и спирате фара и да сменяте режимите от дисплеят, защото той е тъчскрин. Ако задържите бутонът Set, можете да пускате и да спирате режимът за Kickstart. Ако задържите бутонът Mod, можете да пускате и да спирате автопилотът на тротинетката. В лявата си част G4 има контролер за мигачите, които също така имат индикация на дисплея и клаксон. А сега ще ви покажа как можете да заключите тротинетката до 25 км в час. Стиснете лявата спирачка и натиснете бутона за включване 4 пъти. Ще се появи тази точка на дисплея. Ако искате да махнете ограничението, повторете процеса. Освен подаването на газ чрез палеца, можете да подавате газ и както на мотор. Kukirin G2 Master също има ограничител на скоростта. Отново стискате лявата спирачка, само че трябва да натиснете бутона за включване 2 пъти. Появява се този примигащ правоъгълник на дисплея, който ограничава тротинетката. Ограничението отново се премахва, като повторите процедурата. Поредно нещо, което считам за предимство за G2 Master е регулируемото кормило. Височината му може да бъде регулирана много лесно. А тази оранжева кука в горната част на кормилото позволява тротинетката да бъде заключена за по-лесно пренасене. Развивате сгъващият механизъм, накланяте кормилото назад и заключвате за стъпалото. А този аксесуар, който държи ключът на G4, не е просто аксесуар, а е колан, който отново заключва волана за тротинетката за по-лесно пренасене. Фарът на G2 Master е разположен ниско долу в предната част на тротинетката. G2 Master е оборудвана с два пружинни амортисьора, които могат да бъдат регулирани с ключ. За разлика от G4, Kukirin G2 Master има преден калник, който предпазва от пръски. Тротинетката е с два мотора по 1000 вата и 10 инчови гуми. Нещо, което не ми харесва и в двете тротинетки, че спирачките им са с жило и смятам, че тук малко са спестили от към спирачки. Мастъра е с тази готена подсветка отстрани и ярко светещи мигачи, които са вградени в дека. В задната си част отново има пружинен амортисьор, а над него е степенката за по-удобно стъпване. Отзад отново имаме калник с модерен дизайн, а в него е вграден стопът, който се активира при натискане на спирачката. Фарът на G4 е в горната част на кормилото, а до него са вградени мигачите. За разлика от Мастъра, G4 е с 11 инчови гуми и с един мотор, който се намира в задната част. Отново е използван дебел диск, но за съжаление спирачката отново е с жило. G4 отново е с пружинни амортисьори, които могат да бъдат регулирани. Мигачите на този модел са вградени и се намират до задният стоп. Както казахме, моторът на този модел е в задната част, той е с мощност 2000 вата. Степенката е с добър наклон и е доста удобна за стъпване. Портът за зареждане на G4 е вдясно на дека и е с гумена тапичка за защита. Портът на G2 Master е вграден и е с тази готина
пружинна капачка. Декът на G4 е с размери 51 см дължина и 23 см широчина. Декът на G2 Master е с 56 см дължина и 21 см широчина. Под капака на Master се крие батерия, която е 52 волта 20,8 А. Тя може да достави пробег на тротинетката до 70 км. G4 е с батерия 60 волта 20 А и достига пробег до 75 км. Така се представя окачването на G2 Master. А така се представя окачването на G4, която лично според мен е с малко по-меко окачване. G2 Master тежи 33 кг. G4 тежи 37 кг. А сега няколко думи относно двете тротинетки. Лично според мен Kukirin G2 Master е по-добрата и по-сполучливата тротинетка. G4 също има някои предимства, като по-широко кормило и 11-инчови гуми. Но, както казах, лично мнение, G2 Master е доста по-сполучлив модел. С два мотора се усеща по доста по-различен начин. В момента в нашия сайт, който е escooters.bg, тече намаление и на двата модела по случай черният петък, така че можете да се възползвате. Ще оставя линк долу в описанието на този видеоклип. Благодаря ви, че гледахте, абонирайте се за канала, харесайте видеото и до скоро!